скоро, аз съм чичо и това е. Трети епизод, мисля, че се пада на Vanish. Да, трети епизод би трябвало да се пада. А тук виждаме, че нямаме нужда от билдери, така че ги махаме и слагаме още Confield. Е така. Даже директно почваш да работиш. Не. Така. Бате. Сори. Храна имам. Какво да направя? Таверна не. Woodcutter не. Forester Watch мисля да направя. В тази част на север. Е, тук долу юг. Е тук. Да направя един Forester Watch. Така, в крайна сметка така ще бъде. Даже. Така. Мисля тук да направя една къща. Е, искам да видя как минава по моста. Искам някой да видя как минава по моста. Някой ще мине ли по моста? Трябва после да направим и мина. Някой ще си направи мина. Аре бе. Квест. Алис. Я искам да видя къде живееш. А тук. На 29. А според мен ще е хубаво да направя едно гробище. Но трябва да стигна. Вау, аз работи сериозно. Ти не става за нищо. А така. Ще оди хърбалист. Един арбалист. До гядър с хъта. Хъба. Хъта. Да, до гядър с хъта. Е, така. Така, лейте само късно. Кулърч. Да. Да, не съм спех се да надо това. Не, не. Че на колко се имам, че. Постяло е. Окей. Може да работиш. Тук, дето е ония, който беше ей тук. Ей тук беше. Ей тук някъде. Ага, къде го стаях аз бе? Само да кажа, ако от време на време се чуя нещо, пил-пил, това е от таблета ми. Да. И тук някъде го стая. Forester Lodge-а. Или, къде го стаях, бе? Аз не съм го стая тук. Или, в този край. Тук няма гора, братле. Тук няма гора. Окей, как ти дай? Как е тук? Осел. Абе, тук как е? 429. Идеална храна, имам колко ти искаш. Кто? Пускам че един. И двама ти пускам, знаеш. Да събират билки. Писат я е така. Херболеси. Олтъм. И се обърна. Така. Какво е това? Медиси, медиси, вау.
голям лак. 9 хулпс. Блексмита си работи много добре. Как ти е ахтрим, ще е ахтрим. О, къде го ставих? Тук ви е хънтъра. Дето си работи. Лей то там. Хубаво. Окей, аз не знам къде го ставих. I don't know, bitch. I don't know. Скоро може да направя и това пастир. Хърбалистите събират хърсо. Вау, така мами гората изцяло, братле. Обаче той е кълът нещо, да не ми харесва. Чао, чао. Така. За сега нещата... О, стан, 30 човек сме вече. Еланда и Ардели Сърдил. След това там цяло видях. Супер! Ага. После може да направим една къща и тук. Или е това. Таун хол. Къща си е това, по-стара ти къща. Един хоспитал. Или един скулхаус. О, сементари трябва да направим. Гробище трябва да направим. Да. Аз мисля да спирам всеки епизод в сумър. Лято. Защото аз много харесвам лято. Така, early winter. Ето го. Така, намерих го. Това вече няма вора, брат ли? Ама... Ти кажа, не се нуждая от тебе. Не се нуждая от теб. Поне за сега. Вау! Лудкатъра се работи. Още една хънтър кабинка да направим. Ще направя още една хънтър кабинка. Ето точно отвес. Да. Една срещу друга да се. И после ще направя къщата. Гледай какво става, братле. Здесь един човек. Джейми се роди. Еее, Джимини. А това... Ту... Никакъв шанс. Да... Ще направя една... Голяма пастир... Пастирница тук. Една едка... 20... 20 на 20. Няма голяма пастирница, 20 на 20. Еее, зимата свърши. Последния снег. Последен сняг. А тук всичко са обрах. А тук има още. Така покрай мрежата да взема всичко. Е така само на това край ближе. И тук. Е така. След цяло остро да взема.
то всъщност не е остров. Не мога да видя какво е. Така, това се строи. Това не се строи. Harvest, harvest. Мога ли нищо? Не мога нищо друго съм пъмкин. Harvest. Залез за посъвра. Посъвра. 270. Посъвра нищо. Посъвра нищо. 852. Граната ли пада, братле? Вай. 640. Много храна. Много билки, 92 билки, бро. Оправим си хорт. Окей, нещата добре вървят. Тук хардсвърт. Тук го построят. Та. А тук се оставят стона, братле, върху кабината и аз ще я махна. Ще я махна. Да построят пастира. Така. Пастир се е така. Си си ще слук. Това е максималното 20 на 20. 31 човек. Сме вече. Това е невероятно. Невероятно, тук рибата си расте, събира, тук, ох, събира, това е постоянно, вдигам лимита, това е хубаво. Имам в 512 фар, от, трябва да събира малко дърво тук. Дървца, направо всички ресурси. Е, така. Тук няма типа на ресурсите заради хантър кабинката. Така. Окей, пастира. Пастур. Е, пастуре. Пастира става. Само съм си ще слушай, че чета. 111. Ту си умрли. И 12 дрехи. Супер! Ледър правиш ли ти, бе? 6 ледър. Затова ми трябваше втора хантър кабин. Кабин. Защото... нямам докос. Нямаме... ледър. Дрехи. Чакай, бяха ли 12 дрехи? Както де. Тук ще произвеждаме... тук ще произвеждаме овце. Ага. Овце ще произвеждам. Така, ръсъма, малко ще спрем епизода. Така, а, стига, братле. Ей. Тиш, тая лен. Лен. Не знам какво е. Вау! О, извинявам се, Фулмакс ТВ ми звъни по скайп. После ще му звъним. А, колко ни трябват? Окей. Един. Окей. Защо не е такова ме? Окей, ще приключим епизода тук, така че до скоро.